Около 2 милиона и 800 хиляди винетки от различните видове ще бъдат достъпни в разпространителските пунктове до началото на коледните празници. От тях над 1 милион броя ще са годишните стикери за леки автомобили. Винетките за 2015 година вече могат да бъдат открити в по-големите бензиностанции и търговските вериги, офисите на Български пощи, областното пътно управление и граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост. За 6-та поредна година цените на винетките остават същите. Годишната за леки автомобили е 67 лева, месечната 25, а седмичната 10 лева. Без промяна са и цените на стикерите за моторните превозни средства от категориите 1 и 2, в които влизат тежкотоварните камиони и автобусите. Годишните винетки за 2014 година за всички видове превозни средства са валидни до 31 януари 2015. Аз купувам целогодишна винетка за, нали, за една година през януари месец, като ми изчезне старата, си купувам нова. Веднага. Веднага за една година. В началото на годината. За колко време? Една година. Задължително. Не искам да имам проблеми след това. Просто аз карам постоянно в града и извън града. Тя ми е необходима. Февруари месец годишна винетка. Традиционно, като за всяка нова година, винетните стикери са с променено графично оформление. Разликите с старите са свързани както с цветовете, така и с техните защити, което цели намаляване възможността за фалшификация.